мога да ги ползваш, но нищо ще остане един купен. Е така, е това. Няма смисъл да си така. Не, ако ги покърсим, ще оти. И ще седим до спрямата карта. На страни да не се направим. Това сме го ограничили. Ба много хубаво направим. Или къде дай тази кола назад? Сегодня много вятър, нали имаш и ще докарах това гуми, викам падат пихър на някой да направи, да дигни тази. 400 лева за това специално прозор. А, не, не, не. Не се дискал. Това специално, дето и прозор. Е, нека му гаде. Сам бачи. Това не ми съм това от чумат. Това е тия лакта, е тия лакта, е перед идвата игра. Чумата, е тия букуци тука, бе. Е, тия букуци, бе. Той тя губиш чава тук, може ти с някой рил да ги отига най-добре. Ама ти се очисти. Данчев ще докара други рил, се притеснява. Както докара, ми те други ще докара. Огняни, лада ти направи едно видео, бе. Лада ти запиша. Не ги докарахме, бе. Ти ще били на пари, бе. Обсъди с хилди всеки се твайс. Ецко застане. Това да правя, ама си имаш за кого? Ами да кажеш колко бяха те? Колко? 120 рокива. Кой е това 10 000 лева? Слама, литерна, сяно. Колко време ги събираш тук, понеже ми дай? Ами лято, бе. Цяло лято. Цяло лято, колко да ги събираш? И сега? Покрити го. Той сега наново ще захватаме това. Друга храна имаш ли? Абе, ще купуваме. Успеем зимно време. 15 ноември. Имаш ли съмнение, какво се е случило? Какво мога да кажа, като не съм видял? Съмнение има много, ама не мога. Можеш да кажеш, това е или оно е, като не си видял. Не. Това е на Байра бях и сега си дойда. Да, ме гледам, че с това. Ти са затворен в двор. Добре, да много са. Да, да, да. Станал.